непроветриво помещение и заложник на политически интереси се намира дете на инвалидна количка в парламента. Негови роднини, заедно с група граждани, са влезли след обед в приемната на Народното събрание и отказват да напуснат, докато Борисов не подаде оставка. С тях е и Мая Манолова от Изправи се БГ, избрана с гласовете на ГЕРБ за омбудсман, и Настимир Ананиев от ВОЛТ, който в миналия парламент до последно поддържаше ГЕРБ. Ние сме в парламента, тук и отказваме да се тръгнем. Подобно и отношението към майките. Малкия Христо е тук и се наложи да ползва туалетна, която му беше отказана по заповед на Караянчева. Тези хора наистина са се самозабравили. Председателката на парламента Цвета Караянчева помоли поне детето да бъде освободено. Няма да позволя в Народното събрание да се правят провокации. Не бива да допускаме това, което се случи предния път с барикадираните сестри. Призовавам НСО също да си свършат работата. Разбирам, че има и детенце. Аз се учудвам какво прави детенцето там. Аз безкрайно много съчувствам на децата, на майките, разбира се, защото това е нещо толкова скъпо, но мисля, че мястото на едно дете не е тук в залата, в сградата на Народното събрание, при положение, че ние сме заявили и в никакъв случай не сме отхвърлили техните искания. Това е поредна подигравка с дете инвалид, ползвано от организацията Системата ни убива за политически цели, което е абсолютно забранено от закона. Предсрочни избори и явяването на Мая Манолова за участие в парламента е причината за тормоза на детето.